разбира, но... Точно, да. И сега изпълнение на... Чакай. Оркестър! Канарите! Тя ще бе Самари. Това е нашата... Василе, давай, ние ще водим мажоретите. А снимаш ли? Цецо, снимаш ли? Давай, негри! Капиш? Хайде, снимай! Цецо, скриш го целия. Цецо, камера ли? Не, Василе! Цецо, Василе! Сега, всички искам да дадете меден глас за Горски. Снимаш ли, Цецо? Давай! Митьо, оправи настройката на китарата. Иво, да си в тон с него. И ти ще оправиш струните. Ти нямаш струни, бе. При мен настройката е автоматична при мен. Пред нас Нирвана е нищо! Само скат! Атака! Победа! Волен! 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 Ботев! Ботев! Айде! Айде! Спочва ли нещо? Ай, сирени, бе, подали. Качка на там. Всички започват пес! Дома се строява за последен път. Старото се уява за цитирен път. Батальона се строява за последен път. Старото се упомнява за цитирен път. Ще дойде деня, да се върна аз до дома. А кога ли ще дойде деня, да се уволня? А кога ли ще дойде деня, да се върна аз до дома? А кога ли ще дойде деня, да се уволня? На здраве! Солки, кента! Солки, Давай, Петьов, давай! Давай, давай, давай! Дига ръка! Няма вече непорядни арестни строй. По-комплектни блокна! Само млади гъчета. Ето идва шифрограмата и аз спадам нагоре и се моля на всички богове. Ето идва шифрограмата и аз спадам на колене и се моля на всички богове. Роце! Мота пана! Всички
че да ни мръзнат голите крака. Те ще бъдат се на топло между две ведра. Ти си машина, човече! Ти си машина! Направи номера на камерата, да ни излезе. Ще дойде денят да се